Здравейте отново с рубриката Да научиш немски с Deutsch Prim. Днес бих искал да обсъдим думата Morgengrauen. Какво означава тя, от кои думи е съставена, за да ги запомним по-лесно. Morgengrauen означава разсъмване, развиделяване. Всички знаете, че Morgen е утро, сутрин. По-интересна е втората част. Grauen. Защо пък Grauen? Какъв е нейният смисъл? Как да я запомним, като ние разбираме? Може би много от вас си е задавали този въпрос. Не специално за тази дума, но за някоя друга, например. Как един художник рисува нощта? Той я рисува в черни краски. Писателите също биха казали черна нощ. А какво става, когато към черното добавим бяло, за да стане по-светло? Става сиво. А всички знаем как на немски е сив. Грау. От тук и глаголът grauen, който означава развиделява се, съмва се. Надявам се, че сега вече лесно ще запомните думата. Ако искате да научите немски с мен, пишете ми или посетете немскиязик.com. До нови срещи с Deutsch Prim!